Давай, Дани! Браво, Дани! Браво! Ето го дечко излезе от видимата контрола. Вече я намери. Доста време му трябваше, но я намери. Айде. Всички сме мокри кокошки, студенко е, много валевно. Поляната е обширна. Сега отиваме към гората. Обстановката е приятна. Финал. Благотворителен базар има. Бабичките от село Тученица са приготвили лакомства. И благотворителният базар е за изграждане на Параклис. Там естествено е скарата. Кълта е до колене. Кошница свещена е на цялата вселена, роки свирва вятър бур. Духа вятър, топъл вятър, войните опъват, чата сваля, шлема с пару. Лети, лети, велико време, здраве, здраве, юнашко племе. България се ражда, България е жажда за слънце, за живот. Са Кирил и Методий, а зад тях, т.е. отдолу, са техните ученици. Те са Гораст, Ангелари, Климент, Сава, Наум.